Всеки човек има трудни моменти в живота си. И аз имах един особено труден момент. И чувствата си излях в стихове в автобуса София-Плевен. Беше отдавна, но болката още гори сърцето ми. Чувствах се ненужна на всички. Дори на близките си. За държава и инстанции да не говорим. Виновна съм за греховете на дедите си. Виновна съм, че гоня аз мечтите си. Виновна съм, че чувствена съм, нежна, дори че съм с кожа белоснежна. Виновна съм, че се родих човек. Човек и не за този век. Виновна съм, че нямам си късмет с хората, с душата си, с теб. Виновна съм, че тъй съм неразбрана и че такава искам да остана. Виновна съм, че в мен топти сърце и плача, смея се като дете. Виновна съм, че съм нечута от хората, които трябва. Не съм жестока и не съм надута. Все някой моята душа ограбва. Виновна съм, че съм добра и бяла. Че труден път в живота съм избрала. В сърце си трупам болки, обиди и няма кой това да чуе, види. Виновна съм за чужди грешки, дори за той, че слушам смешки. За глупостта на други хора. Виновна съм, че съм изгора на хора разни, не признали духът ми мой, мен поругали. Виновна съм и у дома, че майка се родих. Жена, достойна с гордост, доблест, чест. Такава съм дори и днес. Виновна съм и за България. Сърцето мое плаче, славия. Но не ми са словата мои. Къде сте, български герой? Виновна съм пред този свят, че моите очи не спят, че моят дух е непреклонен. Делата не превръщам в спомен. Виновна съм пред рожби мили, че в бедност нищета са се родили. Аз възпитание добро им дадох и своята душа окрадох. Оглозгана останах, куп костици, от нисши хора, зли мъсници. Децата ощетени си оставих. Не мога всичкото и забравих. Виновна съм в този свят, измама. Виновна съм за свободата си голяма.